ще играем сляпа баба. И ето го ба. Помните ли кога? Аз съм Петя. Да, айде. Аз съм Гоя. Аз започвам. Чакай да го... Минава кола, ми казвайте. Добре. Идва бус. Ела. Гони, гони, гони. 100 кила бомбони. Харелате тук да пием вода. Чакай аз да пия вода, бе. Гош. Чакай. Не е сълбо. Бягай да пия вода. Петя ще донесе. Хора, Петя ще донесе да се бързва едно. Аре, хора. Гоше. Хора, абонирайте се за канала ми. Лайкнете и от мен чао. Ама не. Абонирайте се за Негеймър 800. Да стигне поне 280 абоната до другата неделя. Той не знам. Той се щапа. Не видя така. Пада във вас. Брат, телефонът е целия му. Не гледай се. Няма да паднеш. Да, знам, че е мокър. И ти ли ще играеш сляпа баба? Ела. Сара. И ти ли ще играеш сляпа баба, ма? Сара. Не дай. Ела, Сара. Дръж, моля. Сара. Размазане. Я? Я бе да видя как е. Размазане. Екрана леко. Сега не е. Аре, Пече, донесе нещата. Айде. Айде. Тениската ми. Чакай, аз ще го вържа, ти снимай. Не, няма да игра с теб. Тя ще ме върже. Снимай ме. Тя ще ме върже. Мокри са ти ръцете, но... Ама правя се, Ама не ми се мокри. И Йорданка е. Ако не можеш да ме вържеш, мога... Дай да си направим поздрава. Ей, аз знам. Не, чакай първо. Най-добрия му приятел. Ето го хора, той е сляпата баба. Като играем сляпа баба, ще си направим поздрава. Не мога да вържа. Не знае. Е, така ще направим. Ох, бе! Трика! Почва! Трика! Почва! Това ти ли си? Чашки. Ама не бе, си играем сляпа баба! Ама кажете на Начо! Отвори му очите! Начо! Не е честно! Петя! Покрива. Начо Барабанчо. Тихо, Ендрико. Как има 100? Инвалид, как има 100? Хора, аз имам поне 664, абонатата има 115. Моля ви, хора, абонирайте се. Моля ви, хора, Хора, моля, не абонирайте се за Негеймър 800. Не, пък ще ми даме. Не! Теле! Къде се намира? Идва кола! Доя за Намбардо! Давай! Ой, отиде мангал. Ендрико! Зоя! Опа! Зоя! Кой ме бута? Аз? Базикам се! Ай, той е така! На Асен прасето се казва Гош. Значи, айде, бе! Чакай. Давай, 3, 2, 1. Мълчи, бе, Нанчо Тараданчо. Мали се върчи чушите. Нанчо Тараданчо. Да я го пусна. Айде, тук почва бой. Бой. Прасето Гоша! Айде! Идва кола, Гоша,
Хора, бихме се. Вижте хора, БМВ М3. Хора, вижте за малко. Вдига 260. Хора, кажете ми това чудо, как може 260. Мълча. Слагай си качуката тук, бе. Айде, бе. Ако искаш, аре, пой да снимаме как се излагаме пред хората. Айде, бе, дръж, снимай. Без знам, бе, знам как да снимам. Не знаеш. Ей, пилешки език. Доше, помниш ли в партито? Малко шуепс. Хора, чакайте, че сега ще стане бой. Не знам Хора, стана разправи зад мен. За малко щяха да се бият. Ама няма нищо. Хора, станаха разправи, ама няма нищо. Ана, майко! И да, приятели, абонирайте се за канала ми и лайкнете този видеоклип. Аз мога да се плеза. Добре, чакай много. Приятели, абонирайте се за канала ми. Нека да направим 1000 абоната и пробвам най-лютия със на света. Или спагетини. Ще избера. Когато станем 999 абоната, почвам да избера и при 1000 абоната пробвам. Ще играем днес. Добре. Е така ще играем или е така? Така? Не. Някой да ме снима, защото аз ще съм сляпа. Хора, сега ще съм сляпа баба. Ама ти трябва така да правиш. Ама и гошето. Ма това е мрежа, за това се вижда. Аз ще направя. Начо е сляпа баба. Начо е сляпа баба. Теле, бой, хора, бой! Хора, бой! Кой ще победи? Аре, пък мълчи малко. Няма да мълчи. Пътпъдък. Ама, близал. Айша, казва ще победя. ти Айша циганката, Айша циганката. Айде, разтиганка. Хадя! Какво правиш, бе? И аз съм. С устата правя. Хора, видяхте ли? Айши, байши. Колко 6 ма? Хора, аз да питам. 6 плюс 6, 36. 6 плюс 6 от 75 милиона. Начо е сляпа баба, мисля, че или той. Хора, ма тя тая. Не, ти имаш вижда. Ама аз направя. Не, то се вижда и моето се вижда. Ама трябва и се за това. Гоше. Нема. Когато бивнем си отваряме от това. Няма да го бутаме. Давай, 3, 2, 1. Къде отиваш, бе? Камини, на ти бе, за лъгавара, като ти е. Хората ме припна. Урангутини, урангутини. Как съм? Как съм?
Тук съм бе, кангал, мангал! Аре! Ей, да не играеш! Мангал! Мангал! Ей, кангал, мангал! Ей, мангал! Кангал, мангал! Петя! Мангалче! Ама, снимай как пада, бе! Кангал, мангал! На, снимай ти! Да, брат, аз ако и го извърта и... Ей, кей, мангал! Абе, ти футбол ли играеш? Това е игра! Малко пауза. Сега пускам. Кей, мангал! Уау! Картофен бос. Опа, картофен бос. Що ти е размазана камерата, бе? Да, чакай! Какво правиш, бе, на кадърник? Ама най-нищо, нали? Няма нищо, нали, бе? Той я пипна, ево Ная е там, и се оплаши. Той е малкия. Опа. Давай в пясък. Ендрико, в YouTube ли ще го качиш, бе? Ма той верно гледа. Знай си, че верно гледа. Хора, той гледа. Гледаш! Ма не гледай, бе. Аре. Нема. Ма не гледай. Не гледам. Добре, аз ще гледам. Мастерите! Опа! Мастерите постоянно. Айде. Бебе. Пак е той. Пак е той. Много ме кефи ония коментар, където Калян го написа. Инвалидка, имаш Да. На онова скотче, където написа. Верно. Това много ме кефи. Ония до М3. Не мога да доближа. Доближих. Ще види клин в газа. Казах ли ти, че мога да карам, бе? Помниш ли? Той е пип. Опа! Гужа! Той е пияница. Кажете му да нахвърля камъни. Елате, бе, играем. Опа! 15 минути е видеото, бе. 15 минути е видеото.
станеш, бе? Спешна помощ! Спешна помощ! Пат-пат-пат-да-да-дак! Ди хрени на чумаба! Пал пускам! Леле, хората още пивнат. Леле. Ще фанеш бръчки, ей. Енрико, ще фанеш бръчки. Зоя, сговори на пилешки език, брат. Пилешки език! Пиле! Това всички от мене го научих. Ей, това го научи от мене в партито, кажи. Това го научи от мене. О, някой да е оператор, че он я взе чипс. Отивам да ям. Драчи, отивам да ям чизове, нека дърни. Аз не играя, бе, ут. Кой иска да снима? Не, ти снима. Аз съм сляпа баба. Да. Аз съм сляпа баба. Дай. Чакай, аз съм сляпа баба. Снимай ме. Така ли? Да. Значи аз... Кой се? Пилешки език. Кай ти снимам видео в YouTube. Аз снимам Петя. Ела с мен. Аз снимам видео. Май, ти трябва да търчиш. Знам. О! Ма ти защо не тичаш? Защото не знам. Ма трябва ти да тичаш. Ама ти оператор, искам да си сниме. Какво да направя? Дай ще дам някой друг. 10 километра. Ема! Здравейте, приятели! Днес снимаме и сляпа баба. Снимай ти, бе! Да, ти се снимай. Хайде! Хора, снимайте ми как правят циганско колело. Хайде, бе! Леле, омага! Ще припадне по край! Направи 10 цигански. Удари го един, бе, да видят камерата, бе. Сляпа баба. Аре да ядем чипса. Аре да откраднем чипса на Миро. Е там горе. Хора, аз се снимам. Утре пи се! Утре пи се! Утре пи се! Да се отрепа! Хора, вижте сега! Е, бах ти размазваната грозна камера.
седмицу, бе. Не може. Дайде. Не може. Няма да снимам, айде сега. Няма да снимам. Нема па. Сега ако минеш от тук си дома. Ела ми сега ти зовеш. Здравейте, приятели, в днешното видео. Зоя се е ку. Аз съм Педая и после искам да се целуна за Сяя и да я ума. Ама ти снимаш ли, бе? Да, бе, тъпа. Мога без ръце да карам вече. Китара! Динг, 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 динг. Добре, Мога без ръце да карам. добре, хора, включвам се след малко. Към на китара. Стоп.